Отвори. Он ќе направи нешто некој од шмикерија. Група Г. Група Г. Група Г оде. Тука. Може друго. Сега следната група ще извлечем Христово от група Г. Влечете. Христово с Г. Ние не знам коя група. Вие сте Б. Ние сме Б. Сега с Б Христово. С Г Фрейтова не дава група. Група Ф. Христова с Фрейтова. Група Ф. Само ние сме Б Христово. Кой са Б? Секунда, само да завършам. Веднага и наша. Не. Ейте пиво сега. Може да ги разберем сега как. Вие двете групи ще ги извлечем сега. Гъл Христова с В група. Дали ме разбираш? Аз ли не? Славче, чека после да видим по група. Може би може извлече една. Ке ви обяснам за кратко, само да завършим това. Аз ли не? Б си бе, не си А, како А? Група А. Я да я Славче. Група А. Б. До край ще кажа. Остана Б. Групи до край ще стопа. Тук вляво Б група. Управлявам към попчета. Много ме питате, отиваме. Чакай ви кажа. Аз ви разбирам. Така ме сега. Що ви интересира? Бака? Кажем как бе.